емисията ще видите. Народното събрание отхвърли проекта за нулева ставка на ДДС за храни, лекарства и енергоносители. Над 70 милиона лева ще струва изграждането на новата детска университетска болница в Бургас. Грандиозен успех на премиерата на вокално трио Дежа Ву на сцената на НХК в Бургас. Добър вечер, госпожи и господа. Вие сте с новините на канал 0. Народното събрание отхвърли проекта за нулева ставка на ДДС за храни, лекарства и енергоносители. Днес в пленарната зала се състоя продължение на дебата по промените, които започнаха на 24 март тази година. С промените се предлагаше да бъде въведена нулева ставка на ДДС за доставката на някои стоки, сред които хранителни продукти и напитки от малката потребителска кошница, вода и доставка на природен газ, електроенергия и централно отопление за бита, лекарства и медицински изделия. 4 месеца управляващата коалиция отказва да обсъди законопроекта, който предвижда лекарствата да са с нулева ставка, изтъкнаха от Възраждане. Вашето предложение е неизпълнимо и популистко, отговориха му от парламентарната група на Продължаваме промяната. В пленарната зала се разгледа на първо четене също законопроекта за събиране на вземания по потребителски договори, внесен от Министерския съвет. Целта му е да се въведат строги и ясни правила за дейността на дружествата за събиране на вземания. Предвижда се и създаване на регистър на колекторските фирми, въвеждат се изисквания към дружествата за минимален внесен паричен капитал, не по-малко от 500 000 лева, както и в ръководството да няма осъждани лица или такива с висящи наказателни производства. Расте е недоволството сред хотелиери по Южното Черноморие, които са приютили бежанци от Украина. Причината е, че дни преди обявения срок, в който бягащите от войната трябва да напуснат хотелите, няма никаква яснота как и кога ще се случи това. Междувременно се оказа, че няма регистър колко са тези бази, с колко легла разполагат и в какво състояние са. Част от тях се нуждаят от сериозен ремонт, а други са заети, а недоволството по Черноморието, където туристическият сезон започва, расте. Ние сме много притеснени, защото е 12 май, до 31 остават само 2 седмици, а нямаме абсолютно никаква информация какво ще се случва, как ще се процедира, от кога и кога ще приключи това. Това води до много голямо напрежение както за хотелиерите, така и за самите бежанци. Има много рискове, които ние представихме в нашите писма, каза хотелиерът Радостин Дачев, приютил 350 украинци. По думите му има хотели с резервации от 18 май, а той очаква първите туристи на 22 май. Има хотелиери, които нямат договори с туроператори и могат да оставят бежанците при тях, но няма яснота как и какво предстои. Украинската бежанка Светлана от Мелитопол обясни, че няма вариант да се върне в града, който в момента е окупиран и в момента там дори няма храна. Затова призова държавата да продължат програмата за бягащите от войната в Украина. Украински бежанци обясниха, че няма вариант да се върнат в града си, който е окупиран и в момента там дори няма храна. Затова призоваха държавата да продължи програмата за бягащите от войната в Украина. Северна Корея обяви първи случай на заразяване с омикрон на коронавирус. Властите потвърдиха, че пробите, взети от пациенти с треска в столицата Пхенян, са идентични с силно заразния вариант омикрон. Това съобщава Корейската централна телеграфна агенция. Лидерът на Корейската народно-демократична република Ким Чен Ун обеща да преодолее неочакваната криза. За целта се въвежда строга система на карантина. Целта е да се премахне корена в най-кратък срок, заявил е лидерът на извънредно заседание на Политбюро на Корейската трудова партия. Върховният лидер ни увери, че благодарение на високата политическа съзнателност на населението, със сигурност ще бъде преодоляна извънредната ситуация и ще се успее с проекта за извънредната карантина. Като мярка срещу разпространението на заразата се въвежда общо национален локдаун.
На практика това е първата епидемия от COVID-19, за която Северна Корея признава, след като повече от две години поддържаше твърдение, в което мнозина се съмняваха, че се справя отлично в това, че държи далеч от границите вируса, който иначе се разпространи в почти всяко кътче на света. За сега не е ясно какви са размерите на епидемията, но тя може да има сериозни последици заради лошото състояние, в което се намира здравната система на страната. Над 70 милиона лева ще струва изграждането на детската университетска болница в Бургас. Това съобщи кмет Димитър Николов по време на представянето на идейния проект. Консултантският екип от Международния консорциум и ДОМ разясни пред общинските съветници на Бургас работата си по проекта за изграждане на специализирана детска болница в града. Оскъпяването ще се наложи заради инфлацията, но тепърва ще се правят анализи с колко ще се оскъпи строежът. Около 15 милиона ще са необходими в оборудването. Категорична цифра за цената на болницата ще бъде получена в средата на месец юли, когато се обработи цялата информация. От администрацията допускат и допълнително да се кандидатства за грантово финансиране от страна на държавата. 80 специалисти и над 100 медицински сестри ще започнат работа в детската болница от самото й откриване, като екипът ще се разширява. На представенето присъства и областния управител Стойко Танков, който обяви, че държавата ще подкрепи с всички сили и средства, важния за целия Югоизточен регион проект. Проектът предвижда да бъде изградена модерна болница, съобразена с околната среда, с максимална енергийна ефективност и използване на екологично чисти продукти и технологии. Сградната инфраструктура предвижда още използване на възобновяеми енергийни източници и различни форми на диверсифициране на енергийните източници за оптимизиране на разходите за електрическа и топлоенергия. След като идейният проект, изработен от консорциум, е готов, следващата стъпка пред международния екип е подготвянето на тръжната документация. В процес на разработване е и програмата за развитие на кадрите в многопрофилна болница за активно лечение на детски болести Бургас, чрез която да бъдат привлечени лекари и професионалисти по здравни грижи от Бургас и от Югоизточния регион, както и от цяла България. Българска фондация Биоразнообразие, община Бургас и РИОСВ Бургас организират карнавално шествие и карнавал по случай Деня на Натура 2030 години програма Лайф на Евросъюза. След две години пауза е време за 10-то издание на карнавала, с което своеобразно се открива и сезонът на фестивалите в Бургас. На 20 май, петък, от 17 часа от площад Атанас Сереков пред общината, тръгва дефилето на участниците до сцена Охлюва в Морската градина. За участие в карнавалното шествие се канят децата от бургаските детски градини и началните училищни класове, които да дефилират с костюми на растения, животни и дори екосистеми, срещащи се в България. Добре дошли са и участници с костюми от рециклирани материали. Страхотна инициатива, която правим ние от Фондация Биоразнообразие, заедно с община Бургас и с колегите от Регионалната инспекция по околна среда и водите в Бургас. С идеята да привлечем най-малките граждани на града. Той е насочен към децата от детските градини и начален курс, които да се маскират като растения и животни. Всяка година карнавала има различна тема. България е една от най-богатите на биоразнообразие държави в Европа. В страната ни се срещат 4200 вида растения, около 100 вида бозайници, над 420 вида птици, 36 вида влечуги, 25 вида земноводни и над 30 000 вида безгръбначни. Така че възможностите са безкрайни. Ние в Бургас имаме наистина изключителното богатство. Може да са морски видове, може да са видове от езерата, може да са от близката Странджа, но имаме толкова богато биоразнообразие, че могат да се представят наистина страшно много видове. И хубавото е, че от една страна имаме преподавателите от детските градини, които правят чудеса. През годините сме виждали невероятни костюми на билото, на странджанска зеленика, на пеликани, на съблеклюни, на най-различни цветя. Каквото ви хрумне, изключително въображение.
Организаторите приканват младите участници и тези, които им помагат в приготовленията – учители, родители, баби и дядовци – да отделят малко време, за да изберат интересен български вид и с костюма да го представят на останалите гости и участници. Все повече бургазлии предпочитат да почиват вкъщи за гости извън града. Най-интересните за отдих дестинации през уикендите са живописните архитектурно-исторически резервати Жеравна и Медвен. Жеравна и Медвен са архитектурни и музейни резервати с добре запазени и възстановени възрожденски къщи. Изографисани с изящна дърворезба, тесни кълдъръмени улички и многобройни чешми. Двете селца се намират в Стара планина, на 12 км от Котел и на 110 км от Бургас. Районът на селото е обитаван още от древността. Най-голям интерес за туристите тук представляват къщата-музей на писателя Йордан Йовков. Интересни са и къщите-музеи на Сава Филаретов и на Руси Чурбаджи. Сред дивната природа тук хората разказват, че няма по-голямо удоволствие от домашната закуска, приготвена от местните баби, както и чаша керамична от гореш с горещо. Както и керамична чаша с горещо кафе на пясък, което предлагат на кафенето при Димчо Кехая. Място, което те зарежда 100% из умората от големия град, и когато дойдеш тук, ставаш нов човек. Отиваш позитивно, се прибираш в града, в натоварения град. 200 от къщите в българските възрожденски селца са обявени за паметници на културата. И до ден днешен тяхната неповторима автентична архитектура е запазена почти във всяка къща. Тишината, хората, няма хора, спокойно, приятно. Кухнята е хубава. Цените за двама, например, за нощувка във възрожденска къща варират от 100 до 200 лева. През август край Жеравна се провежда Международния фестивал на носията. 3 дни, далеч от цивилизацията. Само на това място се пресъздават всички автентични български обичаи. Туристите се потапят в багрите на народните песни и хора. Век и половина назад в най-българското време. Сладоледът е любим десерт на много хора, но дали е леденото изкушение полезно за здравето ни, диетолози съобщиха, че някои съставки на сладоледа могат да бъдат опасни за здравето. Най-вредни в сладоледа определено са трансмазнините. Те са създадени чрез промишлен процес, който се добавя водород към течни растителни масла, за да ги направи по-твърди. Според експерта, съдържащите се в сладоледа трансмазнини може да причинят развитие на възпалителни процеси, увеличаване на риска от сърдечни проблеми и развитие на диабет тип 2. Сред вредните компоненти в сладоледа диетолозите посочват палмовото масло. Палмовото масло ускорява развитието на възпалителните процеси в тялото и може да допренесат за появата на артеросклероза, посочват те. Грандиозен успех на премиерата на вокално трио «Дежа Вю» на сцената на НХК в Бургас нощи. Проектът събира оперен певец и поп-изпълнители, нещо ново и уникално за България. И тримата са много популярни не само в Бургас, но и в цялата страна. Мирослав Станчев от години работи с Тони Димитрова. Бил е част от групата 5-те сезона. Дражо Бошнаков е участвал активно в първите музикални формати в България. Бранимир Нетков е млад и талантлив оперен изпълнител от Държавна опера Бургас. Музиката е част от техния живот. В момента просто съчетаха стиловете и се получи нещо невероятно, представи проекта продуцентът Веселин Пренеров. Така се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Приятна вечер!